седмица BTV Мастършеф. Всички са развълнувани след грандиозния финал на най-интересното и напрегнато кулинарно състезание в телевизионния ефир. Със сигурност и много неизвестни хоби готвачи са мотивирани да премерят уменията си в следващия сезон на Мастършеф. Сега ще ви срещнем с един млад кулинарен талант, който според нас заслужава престилка. Тя е една от най-добрите ни гимнастички. Катрин Тасева заема ключово място в челната десетка на световния елит. От началото на годината 19-годишната Грация има общо 8 медала от Европейско първенство, световни купи и гран-при турнири. Всяко спечелено отличие превръща залата по художествена гимнастика на стадион Раковски в бутикова сладкарница. Успехите задължително се празнуват с домашно приготвени торти от мастършефа на гимнастичките Катрин Тасева. Животът ти е гимнастика вече 17 години. От 3 е в основния състав на националния отбор жени. Катрин е в залата по 6 дни в седмицата от 8 сутринта до 5 след обед. А вечер след тренировка в малката кухничка на Раковски се отдава на любимото си хоби – готвенето. Просто може би ми беше скучно един ден и започнах така да си правя един ден кексчета, един ден някоя тортичка. Катрин не прави изключение и като всяка гимнастичка трябва много да внимава за теглото си. Добре, не са ли несъвместими гимнастиката, правенето и яденето на сладкиши? Ами аз просто обичам да ги правя и да ги ядат другите. Често има проблеми с килограмите, затова с много воля спазва стриктно хранителен режим. Много воля се иска и когато искаш нещо много силно и знаеш, че трябва да направиш всичко възможно, за да може да се получат нещата. Трябва да дадеш всичко от себе си и аз трябва да се сдържа просто да не си хапвам. Как трябва да изглежда мечтаната, идеалната торта за една гимнастичка? Шоколад, шоколадови блатове, шоколадов крем, може малко ягоди. И шоколадови стърготини, може би. И отгоре също да бъде полята с шоколад и да бъде украсена с всички любими вкусоти на гимнастичките. Катрин веднъж вече е правила такава торта за рождения ден на Невяна Владинова. Едва ли има друго такова приятелство, като това на Катрин и Неви. Двете са съпернички на килима и най-близки извън него. Някакси тази конкуренция, която сме на терена, ни създава много силна връзка като приятелки и ни прави много силни. На Световната купа в София двете ни най-добри индивидуалистки пяха химна заедно на стълбичката, хванати за ръце. Невяна взе златото, а Катрин спечели среброто в многобоя в Арена Армеец. Точно така, хванати за ръце. Наистина само сме си го мечтали, сме си го представили и сме го сънували. Но стана реалност на Световна купа. Сега си го представяме и на по-голямо състезание ни се иска. Треньор на двете е Бранимира Маркова. Човекът, чиято е основната заслуга за завръщането на успехите на индивидуалната ни гимнастика. Госпожа Маркова е не само треньор. Тя е психолог, майка, доктор. Всичко е тя и е един от най-близките ми хора в София. Вашите аплодисменти за Катрин Тасева! От началото на годината Катрин се връща с медал от всяко състезание, в което участва. Щастлива е, че откакто с националния отбор работи хореограф, гимнастичките ни танцуват в гала вечерите, които са традиционни за всяка световна купа в художествената гимнастика. Много обичам да танцувам и затова ми доставя и удоволствие да го правя това нещо. Накрая сме малко изморени след състезание, за да представим и танц, но когато ти харесва, не мислиш за умората. Не умората, а еднообразието е това, което и тежи най-много. В нашия спорт еднообразието е много голямо. По цял ден си в залата, едно и също, хиляди пъти на ден. И понякога ти писва. Катрин вижда бъдещето си свързано с гимнастиката, като треньор, въпреки че някога крояла планове да кандидатства в надвис. Не се отказва обаче от другата си голяма мечта – собствен бизнес в сладкарството. Много бих искала една такава малка сладка пекарна с любимите неща на гимнастичките. Шоколад, много шоколадови неща, нали, кексчета.
само вкусотии за гимнастички. Голямата й цел е да представя България на следващите Олимпийски игри в Токио 2020, а тортите в залата по гимнастика постепенно се превръщат в традиция, която дори строгите треньорки вече приемат с усмивка. И те са доволни. И те хапват торта. Все пак и те са гимнастички, и те са бивши гимнастички, така че и те са доволни.